Здравейте, казвам се Елена Йорданова и съм регионален менеджер за семена Синджента за Южна България. В момента се намираме на опитното поле на ананас в град Българово, Бургаско. Зад мен са хибридите и сортовете пшеница и ячемик. Тази година, съвсем скоро в портфолиото ни, ще може да откриете пибрък, който е най-бързо растящият сорт пшеница на територията на страната. Пибрък е усилеста средно-ранна пшеница и последните няколко години така се представя изключително добре както в Бургаския район, така и в Ямбулския, и мога да твърдя, че е една изключително добра пластична пшеница, подходяща за нашите ширини в България и има така едни доста добри показатели, съчетани с едни изключителни и стабилни добиви през годините. Ще откриете Фаладо, Пешън и Габрио, които са вече добре познати. В портфолиото ни продължаваме да предлагаме Болония, която е стандарт за качество за хлебна пшеница. Синджента за поредна година се отличава от всички останали фирми на пазара с своята хибриден ячемик. Това е съвсем иновативна технология. Хибридният ячемик може да предложи по-висок и стабилен добив спрямо сортовете, които се предлагат на българския пазар. Образува много повече братя и всичко това е с в пъти по-ниска сеитбена норма. Синджента ще се включи и на пазара с рапица, като в нашото портфолио ще откриете конвенционални хибриди, гориета и флорета и Clearfield хибрида Робот. Апелирам към фермерите да се свържат с нашия екип семена и да се включат в промоционалните оферти, които съвсем скоро ще излязат като официално предложение към тях.